Здравейте, си точно на страна старачки, добре дойдете в още едно видео на моят канал. Днеска снимаме Minecraft Hypixel Build Battle. Не знам защо, ама онака бажа се ви се допада на минатото Build Battle видео, затоа ще имаше много, немаше нещо много лайкове, али прегледите онака, гледам дека буквално скоро всеко ще го изгледал до край, мислам, по да, YouTube аналитика, ама какво и да е най-важно, очигледно ви се е допаднало видеото, така да отлучим да снимам още едно Build Battle видео. Ако сакате да продължиме по-често да правим Build Battle видео, мислям общо като Build Battle, оставите лайк и subscribe нормално и напишете го толкова коментар. А днеска да не губиме време, одма започнуваме само, окей, кай беше, его соло мод, значи започнуваме на тоа. Само се молам да има добри теми. Затоа шо, те шо го имате изгледало минатото видео, знае дека много лоши теми ни се погоди и затоа нищо не вземам в некое добро место. Окей, дай да видим шо имаме сега за тема. Значи имаме cup, drink, top hat, beach или garden. Оу, имам отлична идея за beach, така да може тоа, може. У ствари не са ни вие нещо лоши, top hat. Треба да граеме топ хет, шо и не знам шо е. Окей, сега проверив, той е у ствари еднаков шеширам малце по-чуден. Мислам, тука негде ще ви ставам слика, за да видите за шо мислам. То не е до толкова тежко, имам идея, ама знаете дека моите идеи се накрая спаджат много лошо, затоа шо немам време да ги завършам. Ама, ай, че се потрудим, мислам, нормално ще се потрудиме. Вах сега, да започнеме малце от тука, отгоре. Значи, опа, чакай, от тука негде ще започнеме. И вах сега, значи, не сакам да бие много големо, знаете, затоа ще го правим големо, никога ще няма да го завършам. Сега ще видите како сам планирам това да го направим, значи нищо специално. Ама пак, мислам да ще биде убавлеле, окей, 4 минути, то усвари не е нещо, малце имаме време. Сега за сега е добро. Е, сега како ще го продължиме нагоре? Секунда, вака. Имам после за край еден отличен план, ако успее. Може го е премало, мислам да е премало, фак, защо го направи вълко мало, трябваше малце по-големо, ама айде, ай ако нищо друго, барем накрай, че украсиме, така не може, че имам шанса за барем трето место, значи първо, второ или трето место, я пак го важам кол победа, затоа ще е много тежко да дойдете до първо место, освен ако не сте некой отличен билдер. Сами трябва лайт, на кой вакво, затоа ще вече почнаме с вулпа да не меша много блокови. Ще ставим вакка кол една лента бело, нака чисто не бие сето църно, затоа ще малце глупо че изгледа. Окей, я го завърши вла и... Дали трябва да се коментира въобще? Дали трябва да се коментира въобще? Окей, сега сванав дека съм я ултра лош билдер. Чакай, може имам време да го поправам, айде чакай, че се потрудим и мислям дека имам време да го поправам малце. Колко толкова, барем да личе малце на шешир, затоа шо вла на нищо не личе. Окей, може би е малце сега по-добро, чакай. И това трябва да отворим и мисля нека е много и много темно, нака много е църно, може това трябва да го средуваме. А я имам още минута и пол. Моите планови никога ще не успяват само заради това времето. Окей, ама гледайте сега шо сакам. Гледайте сега, че вземе некои вака темни скали, нещо вакво. За да направим някаква... What? Не ми викай дека... Не може такви... Колко мъртва игра, мислям сервер. Добро, че вземе някой други, чакай, вие си се изключени, не знам защо. Да ви е дали, че дава, окей, дава ти. Ело, окей, имам още една минута, леле... Войска да прегърдо, нема шанси. Чекай! Блек. Морам нещо блек да ставам. Нема нищо. Е, вие блокови се сите забърнете. Защо? Затоа шо играта е мутава.
Имам още 40 секунди, не знам що да ставам. Стакло. Имам един план, чакай. Иако че изгледа много гърдо. Чакай, чакай. Вака. Освари не бре, гледайте кой ще разкърчим ло, вака освари изгледа малце по-добро. И стакло, че ставиме вака рендом, онако, знае за да добие някаква текстура. Ми ако ло изгледа на нищо, онако само рендом по столовани блокове, ама няма връзка. И... то е то. Няма вече да се направи. Не очакувам никаква победа, затова ще лойд накрая ти спадна ултра гърдо. Ама, няма връзка. Баш ме интересира други че имат направено. Окей, вие искрено вие има на нищо, ло, въобще не е лично шеши. Реве, може да признаете дека е моят много по-добър така да оде пуп за лоя. Стварно глупост. What the? Шо е лоя? Лоя е супер пуп. Лоя не е онака, рендом блокови стал човек. Оу, лоя убаво, лоя убаво. Мислам искрено подсечена шеширахме е пуп, затоа шо моето е по-убаво. Моето е по-убаво и моето е най-убаво и край. Е, гледай сега. Знаете къде имам шанса за победа тук, ако си те реално гласат, така да воя е супер пуп, затоа шо се гледа дека човекот нищо не е направено. Воя е пуп. Не е супер пуп, ама е пуп. Стварно не лична шешир, мислам се немате потрудено. Най-искрено мислам дека ево го моето де. Како воя не е ли добро? Не ли че баш на шеши рама е добро? Мислам, стварно е добро. Айде гласи там на кои добри оценки. Ако победам, сите вече аз съм тук. Шо е воя? О, не, воя че победа гарант. О, воя е епик. О, воя е преяко. Може че съм второ место. Не знам. Воя е стварно много убаво. И ако за това стварно трябва талент за да грае. Е, воя е глупост. Супер пуп. Шо е воя човек? Кой че е направил човекот? Супер пуп. Не е лошо, ама е пуп. Стварно, не лично шеше, най-озбилно. Значи, но шо го глас в епик, тоа е уф, много убаво. Значи, стварно много убаво. Е, воя, гледайте. Се гледа дека човекот има шешир, ама не е тоа темата. Пуп, много ми е гайле. Нека гласа други че сакат, ама пуп. Ова е добро, ова е добро, ова е гуд, може да му ставим. Охи, още колко има? Не знам шо, легендари, what? Кой победи, бре? Още има. Пуп. Усе не е за пуп, ова е за оки, айде бе има реално, ова е за оки. Охи, тука има некой друг, пуп че му ставим, затоа шо... Нака е много право, нема... Е, ова е супер пуп одма! Човек... Воя не може да рече къде шешир, воя е нищо, само онак, блокови сте вен. И вие победи! Кой, па на исто место съм яс. Яс съм 12 место. Игра трябва да престанам да играм. Како съм яс 12 место, кога моето сварно беше минимум за 5 место, еве най-озбилно. И мисля да че победа ния... шеширот со зајакот, затоа што мене ми беше много убаво. Како може да го изгласат нија зајакот, кој вопшто тоа не ни беше тема. А ваму баш се гледаш и шешир и се, ама... Окей. Окей, имаме Fishing Rod, имаме Treehouse, Boat, Pixel Art, тоа е тешко, и Brain. Treehouse. Изгледа најмногу за тоа. Не, Boat ќе гласам, тоа ми е искрено много по-убаво. Значи гласайте, не бре, Treehouse. Окей, тоа е као куќе на дрво, ама е тешко. Како ќе го изградам тоа? Не ми е проблем от тоа шо не знам да градам. Знаете ли шо ми е проблем? Тоа шо неам време. Чекай бре, шо згличав сега. Морам да осменам вафото. Ево, plot floor, ова тука. Ево ми треба. Гледайте сега шо ќе направам. Мој ме е Jungle. Jungle. Ево го Jungle Tree. Сега треба да најме Bone Mill. И ще поставиме дрва. Зошто? Чекай бре, ова не беше вафа. Ова беше вафа. Е, сега ще поставим много дрва, затоа ще имам виден дека много билдери, онак ще победуват, имат така некои теми со много дрва, со много глупости, и затоа ще я сакам да победам, поради која мртва причина воја нече да се засаде, айде, расти бре, види нече, чекай, очигледно нещо не може, колко време губам на дървото, ева го, фала много. Ба игра
стварно почне да ме шефцира. И тук ще ставим още едно дърво. И сега как ще градим тази куча, сега ще видите. Освен нямам план, ние нямам план, ама нещо ще направим онака, колко знаете. Значи, примерте в дека с всеко е наредно видео, аз съм все по-добър, то е значи отлично. Така да за някои 235 видео, аз ще бидам отличен пробилдър, ама до тогаш има време. Окей, я моментално започнам, имам още 3 минути за моята креация да направям, какво и да се вика. Дефинитивно няма да направя моята креация, като замислям, защото ще ми трябва едно 3-4 сати. Какво и да е... Значи, мене цел ми е да дойдам до 5-то место. Ако вземам 5-то место, я ще бъдам пресречен, защото никакво да вземам под 7-то место. Най-много ще имам за мен е 7-то или 6-то место. Значи 5-то место, ако дойдам, аз ще бъдам сречен, ама знаете, че е проблемът, че логично не гласат за мен, а сите трябва да гласат за мен, мислам, то е логично. Гледайте, сега ще убавя лак, ще го вързам власет, ще го спавам, ще ойде направим. Какво вода да го направим? О, имам план лак. Може, може. Ова тук убавя да го направим. Вака. И ова вака. Е, искрено, защо? 2 минути! Добър човек, пребързо да ви е таймер. Значи, ова времето, 1 минута кога да трае 52 секунди. Дефинитивно ва лича се само на нея на куйча, ама шо ми е гайле. Знам дека нема да победам. И вовак че направим. Окей, е сега куйчета имаме минута и пол да направим куйчета, така да че направим най-стартерска можна куйча. Значи само вакви и дори тоа нема да достигнем, много ми е гайле. Вака, вака, леле, нема нищо да стигнем, а много убава замисла имав. Чакай ва малце да го средиме. Окей, после взимаме вакво, може за ова да оповързиме. Унатра нормално нема нищо да следувам, с тоа ще я ни отнадвор нема да стигнем, кои ще не пали отнадвор, т.е. от унатре, не знам вече не да сборувам. Имам още една минута, нема нищо да стигнам, човек, защо е волко кратко, барем дай ми 10 минути, знаете ли тоа ще колко по-убави и креации че има. Врата не ни трябва, т.е. не трябва, бре, леле, доле че трябва да правим врата. Уф, нямам нищо време, дай вака барем нещо да направя, некои стакла нещо да ставам, кой знае, ле, се съкръши, имам още 40 секунди. Окей, окей, окей. Леле, 30 секунди, нищо не стигнувам, ама много ми е гайле. Обаче, затвориме цело бързо, ставай само блокови. И тука ставай само блокови и нам остакло, ако стигнам да ставам, че бидам сречен. Глас, дай ми било, леле, не църно, не църно! Вакво дай ми. И 10 секунди, 10 секунди, леле, нямам кров, чакай, кров, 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 кров. Нема да стигнам, нема да стигнам! Не, не стигнав, не стигнав кров да ставам. Нема върска. Леле, това колко е мало, ама с айрон, не бе, бегай, пуп. Шо пуп? Супер пуп дай му. Файрона направил кучно, мислам на шоличев съм човек. Ева мойта, окей, гласайте сите, знам дека не е довършена, гласайте сите легендари. Сите легендари. Гласайте сите легендари. Е, гледайте са, мислам супер пуп бре, нема ни да гледам. Шо е ва, гледайте, гледайте са, тука мислам и на мойто има така запечение, окей. Какво е воа куйча бре човек? Супер пуп. Супер пуп одма не ня гледам. Каква е воа куйча? Шо е воа? Шо е воа бре човек? Супер пуп. Ох и сам така малко спретерав. Ама морам да победам. Морам. Морам да победам. Еве глед... О, окей. Воа не е до толкова лошо. Еве искаме да бедам. Воа не... Шо бре не е лошо. Нищо не е унат. Пуп, айде. Нема да бедам до толкова лошо. Супер пуп да му дам. Намечно дай ме пуп. Шо е воа? Пуп. Пуп давай цита, а само хаймене легендари. Знам да хаймене ще победа. Бой не е до толкова лошо, ама... Пуп. Пуп че само. Това име наредно.
Оу, вие луната разследвал. Окей, good. Тоест, окей, че му ставим. Не е до толкова добро за good. Окей, че му дадим. Ел го и вие нашето джиомене направил, ама не е нормално дека не може джиомене добро така да пуп. Окей. Човек. Мислам дека не трябва да се коментира тука. Уф, вие има добро направено. Чакай, тук нема ни куча. Супер пуп, бре, одма не. Шо е вата само мост направил? Као не е лошо, ама само мост. Ево го, вие направил нещо големо, окей, вам ми свиджа. Окей, че му давам, окей, че му давам. Ясум, кое место? Трето место! Чекай, бе, не дете трето, ясум второ место! Чекай! Да, бре, еве, второ место сум, бре! Не трето, второ место! Чакайте, стой, не, чакай, нема уключу, стой. Мора малце да се смирам, затоа шо вам е прв па да вземам нещо над трето место, т.е. над шесто. Ама, сега влезе в и у топ 3, сега сум второ место. Стварно не очекував, ама ете, гледате, ви реков я добро градам, не знам како тия можеш да биде по-напред од мене, най-озбил не знам, ама не мърска. Окей, дечки, тук би завршил я във видео, затоа шо... Онак, не сакам да би предолго, а и мислам дека изпълниме цялата за ово видео, тоа е да вземе топ 3. У наредното видео обавезно взимаме топ 1, значи мораме прво место, ама тоа ќе биде до наредното видео. Вас ако ви се допадна видеото, обавезно знаете што да направите, тоа е, така е, лайк, субскрайб и мислам дека е тоа. Се гледам во наредното видео, а тогаш поздрав!